Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Roblox, където ще играем Грани. Преди да започна, искам да си кажем няколко приказки. Първото, което е, че не мога да приема повече приятели, понеже стигнах лимита, а креаторите на играта не искат да ми го вдигнат. Освен това, ако някой от вас не я знае, линк към нея ще сложа долу в описанието. Нещо важно, което също ще ви заинтересува. Утре ще правя клип с въпроси и отговори и ако искате да зададете вашият въпрос, може да го направите на сторито ми в Instagram. И така, картата отново ще бъде на даскалото. А този път аз ще бъда Грани. Ставай, бабо! 3, 2, 1. Да започваме! Гледам са направили апдейт. Най-накрая няма да се наложи сам да си броя убийствата, а именно играта ще ми ги брои този път. Къде сте, малки калпазани? Веднага сте взели дъската. Така ли? Ха-ха, защо я остави, бе, приятел, ще ти трябва? Аз мога ли да я взема? Оу, не мога. Но пък мога да наслагам капани около нея и около този син ключ, който също ще ми трябва. Ще смееш ли да ме доближиш? Я да видим. Добре. Минал там. Какво сега ще ме разиграваш, така ли? Ще те спипам, ей! Айде, айде, още малко, още малко, още малко, удари, бе! Измъква се! Гледай го, опитва се да ми затваря вратите, ама само едната. Тази карта, както ще бъде трудна за тях, така и за мен. Този изключа загина. Айде и този. Супер! Двамата са мъртви, никой не им помага. Красота! Ей, момиче, къде си мислиш, че отиваш? Върни се! Ела насам! А тъй. Ако беше влезнал в туалетната, просто нямаше да има как да се измъкнеш. Така, и момичето загина. Три убийства вече на моята сметка. Ела, приятелче! Ела! От тези пичове, които бяха убити преди, са лефнали и ми се махнаха двете убийства. Това не е честно! Аз оттам съм сложил капан. Така че сега някой от тия двамата ще го клъвна. Опа, иди този лефна. Оу, бъгнах се за секунда. Този пък беше спрял. Остави ключа. Айде! Ела тука. Довиждане. Остана само един човек. А играя вече от 3-4 минути. Къде ще ходиш? Къде? Но там трябва пътя да ти е запушен. Той хубаво влезе тук. Но сега, откъде ще излезе? Хи-хи-хи! Здравей, приятелю! И това беше последният човек. Играта свърши, време да започваме нова. Падна се офисът. Да видим кой ще бъде бабката. Дано не съм аз, защото както виждате, роден съм за сериен убиец. Добре, Рекси Бордфаст този път ще преследва нас. И тъй, започнахме. Трябва да се пораздвижа много сериозно. И да бъда на штрек. Трябва ни кийкарта, червен ключ и чукче. Сейф ки. Добре. За къде ли ще ми трябва този ключ? Може би за горната. Ето тук има резачки. Може да ги вземете, ако желаете. Честно казано, не знам къде са... Ау, чукче! Оле-ле, ето я бабата. Аз тук забелязах, че има чук. Чакайте да го взема. Ако можех да го използвам поне, така щях да я фрасна по тази дърта кратуна. Един човек си замина. А да му се не види. Бабо, не тръгвай за мен, моля ти се. Тук няма ли врата? Ох, ужас. Добре, махаме тия неща. Ето я бабата. Аз съм малко приклещен обаче, защото ако сложи капан от среща, не знам какво ще направя. Пичове, някой да я разсее, плиз. Добре. Мисля, че се разкара. Оп, ето я. Чакайте да видим тук какво имаме.
Изобщо има ли нещо? О, ами има. Ето тези неща. О, това са дартове, които мога да ги хвърлям по бабката. Добре. Само, че как се използват, не знам. Червен ключ и кийкарта. Той ми остава. Да се пораздвижим. Ами, в офиса няма нищо. В другия офис има сейф, който обаче е заключен. Аз все пак ще си мъкна тази стреличка за мен. О-оу. Добре, пич, стой тук. Стой. Спасявам те. Хайде, момче, хайде, бързо. Добре, отново си на крака. Браво. Нали знаеш, че с този арбалет можеш да я стреляш? Оу! Мале, мила! Стой, бабо! Добре. Хаоса хия. В безсъзнание в момента. Нямам обаче стрелички. Ето, тук мога да си взема. Явно така се използват. Аз си мислех, че мога да си ги хвърлям с ръчичките. Като цяло са ме улеснили, понеже аз съм с две леви ръце. Оу! Тук имаме някакъв ключ. Гупи! Трябва ни кий карта! Те са отключили почти цялата врата. Това е супер! Оу! Пази се! Ааа! Чакай. Не я хваща, какво става, бе? Тая си е направила имунизация. не успях да я приспя, съжалявам много, но аз трябва да се чупя. Оу! Оу! Той умря! Вземам този чук и ще разбия онзи сейф. Предполагаме там. Няма къде друга да бъде. Проблема е, че бабата ме доближава. Не ми дава да го отключа. Темит. А може би някой от ключовете. Оу! Сериозно се доближава към мен. Така. Трябва да взема този арбалет и да го използвам по някакъв начин против нея. Един от двата ключа, този би трябвало да е. А не ми дава да го взема обаче. Така, взех го. Разгиле. Сбогом, бабе. Сбогом. Трябва да отключа този сейф. Тя се забави твърде много. Ще имам време. Хайде. О, отвори се! Кийкартата е тук! Боже мили! На път съм да се измъкна! Кас. Нищо не може да ме спре. Освен ако... Не! Ами, тук що бях спрян. Хе-хей! Здрасти! Ела, така. Тръгни зад мен. Освободи ми пътя. Браво! Ех, че си умно. О, не. Сега е сложил капан тук, нали? What? Не! Този пич не знае да слага капани. Оу! Някакво момиче влезе! Хайде, идвай! Ще те спася! Ами... GG! Активираме тук. И вратата към свободата е отворена. Не знам колко човека умряха, но аз се умитам от тук. Yes! И получих 123 долара! Благодарение на вас, разбрах, че скоростта на грани и на бегалците може да се апдейтва от тук. Така че аз сега ще си апдейтна скоростта. Тук, хора, ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И не забравяйте да си зададете въпросите, защото утре ви очаква клип с въпроси и отговори. Това беше всичко от мен. Бай-бай!